Дойде време да научим 5 нови неща за още един народен рапър. Наред е Пехата. Малко хора знаят, че Пехата се занимава с музика още от дете. Преди да се захване с рап, той е свирил 4 години на цигулка. Фенсън на класическата музика, слушам също много сол, фънк и джаз, казва и допълва, че неговия кумир в хип-хопа винаги е бил Джей-Зи, като предпочита по-старото му творчество. Ние също. В едно интервю по повод съвместното им парче с Lady B, маската каза, че Пехата е най-културният рапър, който познава. Ето как той самия обяснява нещата. Може би това е така, защото съм израснал и възпитан в добро семейство на християни, а самия съм вярващ. Пехата призна, че е много капризен по отношение на храната. Обича да хапва морски и пикантни храни, но не навижда всички видове супа, чесън и ябе, списъка е дълъг, нека спрем до тук. Ето още един много странен факт. Пехата разказа, че има повече от 50 чифта обувки, като интересното при него е, че винаги е имал повече обувки от гаджетата си. Тук се смее гръмко и добавя. Много хора знаят, че рекламирам маратонки, но аз съм направо фанатик на тема кецове. И след тези интересни 4, до тук е време да чукнем и петак. Рапъра заяви, че откровен патриот, но това не пречи половинката му да е гъркиня. Защо пък не? Ако тези неща не си ги знаел до сега, вече ги знаеш. PHTA притежава всичко това, бейби! Маската на моите мечти. Нека да избягаме и да останем сами. На лунна светлина, на плажа, само аз и ти. Да сблъскаме страста си като бурните вълни.